А вие на колко сте години? 77. А как се променила България, откакто вие бяхте дете? Аз когато бях дете, съм почнал да ме пращат родителите по магазините. Тогава, ако знаете колко ефтино беше всичко, не може да си го обясните. Стария фасул боб беше 36 стотинки. Свинското месо беше 90 стотинки. Сиренето беше 90 стотинки. Олиото беше 1 лев. Абе, страшно ефтино беше. Ама това беше няколко години, докато дойде Тодор Живков. 47 година аз съм ме пращали от 8-9 годинки по магазина. Защото най-малък имам 2-3 по-големи, най-малък ма юркаха да пазарува. Да. И аз ми правише удоволствие, защото разход правя. Тогава стана едно обесценяване на лева. 1 лев станаха 10 стотинки. 1 към 10 беше. И лека по лека малко взеха да поскъпа трябва. Защото баничката беше 45 стотинки преди да стане това 1 към 10. Като направиха 1 към 10, баничката вече не може да стане 4 стотинки и половина, става 5. И така всичко се дига по половин, по стотинка и до днешната скъпотия. Сега е различно. Много е различно.